един въпрос към тебе. Какво ще кажеш за уния деца, които убиха това момче в Пловдив? Давай мнение. Аз само да ти обясня едно нещо. От еди си кой февруари, никога по никакъв повод не съм гледал новини, слушам радио. Само моята муцуна съм гледал и такива пачаври като Боране, целият тикток само за това гърми. Децата си мислят това за... Благодаря ти. Това е. Оф, Стояне. Оф, мов, ще офташ на мъжа си. Трябва да си кажеш Не на мнението, мене, живееш в България. Не на мене, естествено. Зали си до животния затвор. Слушай сега, тези умрели кучета, те ще се молят да спра да правят това, което правят. Ще се молят. Да. Ще се чудят на кой се обадят. Кажи му да престане вече, е достатъчно. Ама Стояне, ти зали си до животния затвор или по-точно присъдата как беше бе? Със смъртна присъда. Според мен до животния затвор е 10 пъти по-лошо от смъртна присъда. Да. Това е не просто смърт. Това е гълч. Смърт преди позора. Това е просто всеки ден. Да, но Стояне, съгласен ли си ние да ги храним затворниците до животни, които са? Сега нещо, принцип ще ти кажа, че ти сега така говориш, махни малко и не бъди да възпитана куркина, тя припесва опонента си, който не е великодушно и е приел, въпреки че тя е около 65 кг, той стартува батут и по принцип човека даже го сам да върви. Малко е това отношение, нали? Да, хора, значи Стоян каза по-добре до животен затвор, отколкото смъртна присъда. Да бе, питал го, ама той каза, че не гледа новини. Ама ти да не гледаш новини... Не знам какво се е случило. Бояне, чакай, че има тук журналист, който ще приема в Истанбул, но не мога да говориш много. Ама виж, социалните мрежи, TikTok, навсякъде гърми с това нещо. Той гърми, но навсякъде аз пък алгоритъм ми показва моята физиономия и Skynet ми говори, продължава. Хора, знаете ли, между другото, от тебе някаква говори в Дарик Радио точно за тия деца и спомена Стоян Колев. Нещо за тебе искаше да кажа, ама не можах да го изслушам цялото. Тя намеси децата. Аз просто ги връщам към живота децата, разбираш. Те като видят батко, направо си мечтаят да го видят и... Да, не, батко на децата не говори за това, за неговото хоби. Но въпросът е, че когато ти се хваниш за челото и почнеш да баеш като една ходжа, и имам чувство, че получавам някакво участвани уроки и много рязко почвам да захващам Библията. Оле, много е зле това Стоян. Ние говорим какви теми сериозни, човекът говори за ходжи и за работа. Има кълнеш някакви турски молитви. Ти добре ли си с главата? Не, добре съм, но много добре знам какво правиш ти. Говори малко с мозъка си. И си казала, аз защо родих от такъв мък, който е висок 1,45. Аз хобит ли ще раждам или какво? Това се питаш, не? Тя не пак ли си обясни ми? Да, и искам да видиш, че не съм лош човек. И защото вече и с мъжете сме вери, нищо, че е примерно джудже и това. Поне изкара сърце като на нормален човек. Добре, той джудже какво си Стояне? 60 кг вятъра го духа стоя. Заради това, че нали вече сме вери, плюс това знаеш, че му платих бинтовите за надутата му глава. Мали от 3 дена не е спрял Стоян. 100 евро пратих. Не беше ли така? Добре да Стояне, това до живот ли ще го казваш? Няма да го повтарям, но е факт, вие не го споменавате никога. Добре, като правиш добро, иде да го казваш. Поне, нали, да. Пращай още 100 евро. Ще кажа какво значи да си underground и да имаш много хубава стока, която вие не притежавате. Разбираш ли?